Здравейте! След като пуснах клипчета за архитектурните разпределения, доста хора попитаха да направя едно клипче за кофражните планове. Кофражният план, за разлика от архитектурното разпределение, показва само единствено стоманобетонната конструкция. И за разлика от архитектурния план, който представлява мислен поглед надолу, кофражният план представлява мислен поглед нагоре, защото когато се изгражда кофража, той се прави отдолу нагоре. Нека сега да разгледаме един кофражен план. Ето чертежа. Тук виждаме координационните оси, които предварително са заложени на обекта чрез трасиране от геодезист. Тук може да видим крайния контур на цялата плоча. Започваме от основния елемент. Това са колоните и шайбите, които са штриховани по най-плътния начин, като всички колони са номерирани. К1, К1А, К4, а шайбите също са номерирани. Тук виждаме шайба 2. Шайбите са по-големи елементи от колоните и се състоят от глава и средна част. След това забелязваме гредите. Тях може да ги разберем по двете чертички, с които са означени, и те най-често са в самите оси. На всяка греда има тъй наречения частичен разрез. Това показва какъв е разрез на гредата. В случая може да видим, че това е греда 40 см, която от дясната си част се свързва с 20 см плоча. Тук може да забележим средна греда, която е висока 40 см и от двете страни има по една плоча. Всъщност гредите в случая тук са околовръст и по оси 2 и 3. След това забелязваме стълбището и неговия отвор. Този маркер с черното представлява отвор. Може да се види не само при стълбището, където е голям, а също и по-малките отвори, които са за инсталациите. Тук в случая виждаме отвор 35 на 20 см, който е инсталация за тоалетната. И тук може да видим същия 20 на 30, който в случая е инсталация за кухня. Другото, което трябва да ни направи впечатление, тук виждаме котата на самата плоча. В случая това е плоча на кота 6,22 и нейната дебелина, означена с D, е 20 см. Това беше накратко за кофражните планове.